Здравейте, приятели, и добре дошли в ден 9 от Vlogmas. Днес почвам влога доста по-късно от обикновеното, защото цяла сутрин супер много ми се спеше. Чакайте да видя дали мога да намеря някое място, където да седна. Защото днес не се чувствам много в... как се ударих! Много в кондиция. Цялата къща е с краката нагоре. Както виждате, насякъде има някакви пакети, играчки, балони. Просто е пълна лудница. Вчера до 1:30 редактирах първата част от влога за рождения ден на Брайан, защото много исках да направя нещо малко по-специално. Вие вече, когато гледате това видео, ще сте гледали влога. Надявам се да ви е харесал влога, защото наистина много се постарах. Но тъй като в видеото се включват видеа от цялата година, които съм снимала с Брайан, трябваше първо да ги изнамеря. Някои бяха на моя компютър, други бяха на Мики на компютъра, трети видеа бяха на различни хард дискове. Трябваше да прегледам всичко, да избера тези, които искам, след това да ги редактирам, да ги изрежда, да намеря подходяща музика. Общо взето, самото специално клипче, с което се занимавах, беше около 1:30, а го правих около... Мисля, че почнах в 9 и в 1:30 бях готова. След това тъкмо си легнах, тъкмо заспах и Брайан се събуди. Отново е в периода, в който се буди два пъти в нощта, по едно и също време. В някъде 2:15, 1:30, 2:15 и сутрин между 5:30 и 6. Мисля, че доста го боли зъба, защото постоянно си търка... Постоянно си яде ръцете, постоянно си търка зъбите с нещо. Вчера имахме един страхотен ден. Искам отново да благодаря на всички за милите пожелания и за хубавите думи. Наистина много ме зарадвахте и мога с ръка на сърцето да кажа, че това детето ти да има рожден ден е много по-вълнуващо и много по-годин, отколкото ти да имаш рожден ден. Защото през последните години, нещо интересно за мен, аз не обичам да се празнувам рождените дни. Не се чувствам добре. В смисъл, не че не се чувствам добре като ги празнувам, но съм под голям стрес винаги, когато организирам някакви купони, партита. Постоянно се притеснявам през цялата вечер, дали всички се забавляват, дали на всички им харесва и общо взето не мога да оцеля момента, когато аз да се отпусна и да се забавлявам. И наистина не мога да опиша с думи колко щастлива съм, че сега ще се развълнувам. Вчера сигурно ревах 30 пъти, но просто много емоционална по принцип. Много съм щастлива, че Брайан е избрал точно мен да бъда негова майка, защото аз вярвам, че децата избират родителите си и че има причина точно Брайан да е моето дете и аз да съм неговата майка. Знам, че за някой сигурно изглежда глупово и може би тъпо това, което казвам, но това съм аз и смисъл, не знам, защото така не съм разстроена, не съм тъжна, тъжно брасната, просто имам толкова силни емоции, толкова любов в себе си към него и към Мики, към всички около мен и към живота си, че понякога ми идва малко в повече цялата тая любов и цялата тая емоция и тъй като съм много емоционална, доста често си поплаквам. Извиняйте, че трябваше да бъдете част от това нещо, просто съм си обещала, че ще бъда всеки един ден такава каквато съм, няма да крия, няма да режа неща, които смятам, че не са подходящи, а и не мисля, че това човек да е емоционален е лошо качество. Така че изтривам си сълзите, които са от щастие. За първи път, мамо, ако гледаш, не плачеш, защото съм тъжна, плачеш, защото съм много щастлива. Но да, сега ще седна да редактирам клипа, да го доредактирам, защото имам баяваща за редактиране, да мога да окача, след това ще наготва, трябва да уча, да тренирам. Общо дето днес имам така дневните неща. Вчера, между другото, толкова много ядох, че сега сутринта се събудих с като с дупка в корема. Не знам дали ви се случва на вас, но аз примерно, ако ям много на предния ден, имам чувство, че корема ми се разширява и сутринта, като се събуждам с огромен глад.
И сега си направих мюсли, хапнах малко мюсли, обаче още съм гладна, така че ще видя да си приготвя нещо набързо. Навън е много мрачно и доста поспалил, затова, тъй като не можах да спа добре тази нощ, веднага като сложих Брайан, си полегнах на дивана, просто да се отпусна, но да, все още ме държат емоциите от вчера и още един път и в това видео искам да благодаря и на Мери, която направо е надминала всичките ми очаквания и аз така не съм се радвала на подаръци, колкото вчера. Почувствах се като някакво детенце, което наистина дядо Коледа е дошъл и му е донесъл най-специалния пакет. Брайан много си харесва играчката от Лора. Цял ден се играе с нея. Тя, между другото, е много образователна. Както виждате, има различни животни и в зависимост от животното, когато ги поставиш на правилното място, издават звука, което животните по принцип издават. Ето, тук има жираф. Ой, ме пиленте. Тя тая лодка, където и да я натиснеш, издава някакви звуци. И вижте колко готино. Като се движи, сякаш плува във водата. Брайан много му харесва. Цяла сутрин си игра с нея. Така че, общо взето, това е за сега. Реших все пак да започна влога, защото е 1:20. Викам те хората, че чакат. Аз днес какво ще записвам. Но сядам набързо да редактирам клипа, докато Брайан още не се е събудил, защото после няма да мога. И след това трябва да и поправя вкъщи, защото просто... Където погледна е... Лудница. Искам просто да видите. Дрехи, пижами. Искам да ви покажа нещо. Преди време си бях поръчал няколко неща от H&M. Моите две бузи грам не ми харесаха, но искам да ви покажа това, което купих на Брайан. Аз съм влюбена в ето този тип ризи. Не знам как се наричат, но точно тия на квадратчета. Както знаете, аз имам такава абсолютно същата, само че е по-тънка. Но тази риза е страхотна. Първо, че е много дебела, напълно подходяща е за зимата. Второ, има много сладки джобчета тук горе. Тук горе и ето тук. И много ми харесва. Купих му ето тази супер сладурска риска, която имитира тиранти и вратовръзка. И към нея му харесах едни червени панталони, такива джинсови. Много готини. Обаче тя ги нямаше в сайта, така че трябва да проверя в магазина дали още ги има. Надявам се, ако не, ще ми избера някакви други панталони. Но тъй като има много сладки костюмчета за деца, но ми се искаше да е нещо хем, така по-стилно, хем все още да си има детското. Докато аз чиста, искам да ви покажа Брайан какво прави. Добре, малко беше седнала в тая кутия. Мамо, какво прави? Ядеш морковче? Да, морковче. Аз започнах да чистя и разбира се си пуснах коледна музика, за да ми е по-приятно. И ме чуш, че колкото повече чиста, толкова по-разхвърлено става. Но залавям се за работа. Видеото все още се качва, защото е 21 минути. Аз през това време оправих навсякъде. Не знам за вас, когато кухнята ми е чиста, имам чувство, че всичко е наред. Тук не е много оправено, просто защото няма как да събера всички тия играчки, защото той се играе с тях. Но оправих дивана, оправих онази маса, оправих малко бюрото. И сега се чудя, защото трябва да наготвя, трябва да си напиша и домашното, но мисля, че след малко по-добре да седна първо да си напиша домашното, след това да отида да тренирам и тогава да наготвя, за да ми стигне времето за всичко, иначе не съм сигурна, че ще ми стигне. Много ми се пие кафе, обаче тази кафе машина ми скъса нервите. Толкова много съжалявам, че си я купихме първо, защото въобще не прави хубаво кафе. Ако мислите си купувате машина, не си имайте тази. Пробвахме три вида кафе и с трите вида
кафето е ужасно. На всичкото отгоре постоянно изкача самата цетка за кафе на ръчката. Всичко става в кафе. Абе, 1500 неволи и на всичкото отгоре нямаме и мляко. Аз не обичам да пия кафе без мляко, така че сутринта едва се населих да пия едно кафе без мляко и беше ужасно. Но нямам сега възможност да ходя до магазина за едно мляко. Брайан толкова много си играе с подаръка, че е направо мирам от кеф. Аз му вързах една връзка, за да мога да го бутам. Мамо, айде да покажем как те бутаме. Здраво! Чули? Дръж се! Държиш ли се? И е така го воза из апартамента. Пау! Дръж се, дръж се! Айде, мамо, давай скърченцата! Давай скърченцата да се научиш сам. Че мама не може постоянно да те бута, да те влачи. То така с влачене всеки знае. Айде! Е, хубаво ли? Да. Общо взето, чиста, чиста, чиста. Той идва с това и иска да го влача. Аз го влача малко, после пак чиста. Видяхме балона ли? Браво! Браво! Да забием ли? Чакай. Малко назад, мамо, дай. Хоп. Хайде. Фиу! Бях пуснал коледни песни, не знам какви са тия странни музики, които се появиха в момента. Е! Айде, дупе! Оп, дръж се! Опа! Мамо, я натисни бибитката. Браво, мамо! Браво! Ей! Ей! Айде, стига толкова, че мама се умори. Мама Саша учи. Е, е! Какво искаш още ли? Я цункай малко. Цункай малко. Бранче. Цункай малко. Не аз да те цункам. Ти мен не цункай.